Добър вечер, дами и господа, аз съм Емил Кошлуков. Вие гледате Факторът. Благодаря ви, че сме заедно по канал 3. Започваме след секунди. Правилни ли са мерките на държавата срещу войната по пътищата? Коментар на Емил Кошлуков. На какво разчитат социалистите в предизборната кампания? Отговорът на Желю Бойчев от БСП. И още. Кой кого в битката под тепетата? Интервю с архитект Илко Николов, кандидат за кмет на Пловдив. Повечето новини са свързани с местните избори, макар че няма кой знае каква кампания, както забелязвате. Не е като да сме видяли големи дебати и дискусии в градовете. Но въпреки кампанията, която ще мине, ще отмине, проблемите остават. Едни от тях са с трафика, с движението по пътищата и жертвите, които даваме всяка година. Само миналата седмица имаше отново убити и тежки катастрофи. Реакцията и на кабинета, и на властта, и на прокуратурата не закъсня. Има много предложения в проекта, който внася Министерски съвет. Предложенията за промени в закона за движението по пътищата, които се предлагат. МВР да спира от движение моторно превозно средство, ако водачът му шофира с неплатена глоба. Според мен е едно от добрите предложения, защото това е един от начините да се съберат глобите, т.е. да станат неизбежни и да имат ефект върху шофьорите. И сега фишове, актове се пишат всеки ден, това няма никакво значение. КАТ не може да се събере глобите. Друга тема е защо КАТ ги събира, ако има Национална агенция по приходите. Не мога да разбера защо всяка институция в България трябва да се оправя сама с тези неща. Нали има една агенция, която се занимава точно с това? Да пребере дължимото към държавата. Пък после нека го върне на КАТ. Но това е друга тема. Обаче, ако спират тези МПС-та, които са установени с глоби не са платени, това безспорно ще дисциплина водачите. Добро предложение. МВР спира от движение моторно превозно средство, ако водачът му шофира в населено място с над 50 км от допустимата скорост. Също добро предложение, защото нека не се заблуждаваме, тежките проблеми са именно вътре в градовете. Децата, които загубихме на пешеходни пътеки, хората, които буквално помляха спирки с чакащи граждани, убийствата са там, където са повече хора. Ако една тежка катастрофа на магистралата може да предизвика и последици да доведе до смърт, подобно нещо ще е десетократно по-опасно в града. Тези джигити трябва да бъдат спрени, още по-тежки санкции за тях. Двойно увеличение на глобите за превишена скорост, предвижда се намаляване на половина, ако се плати в 14-дневен срок. Също много добра идея. Нека да се даде възможност на коректните платци, на тези, които се образяват, първо, да платят по-малко, но второ, всички други да се дисциплинират, да знаят, че сами ако занесат парите и оправят нещата си, ще бъде по-изгодно за тях. Чудесно предложение. Повишаване на глобите за шофиране след употреба на алкохол и наркотици. Повишаването на глобите не знам дали работи колкото събираемостта им, налагането им. Не размера на наказанието на неговата неизбежност, както знаем, са тези, които внушават респект. Така че това повишаване не знам дали има смисъл. Ако смятат законодатели да го направят, това е тяхна воля. Ако нарушителят не бъде намерен на адреса му в шофьорската книжка, фиша ще се смята за връчен. При поставяне на таблото за обявление на жилището или в интернет страницата на съответната областна дирекция. Много важно нещо, защото до сега, знаете, не можеха да се връчат този проблем изобщо с връчването, като започнете от призовкарите в съда и стигнете до такива актови и глоби. И на КАТ, и на други органи е огромен. Хората не живеят в същия адрес, адресна регистрация е сменена, личните карти не са с подходящия адрес и на практика не могат да се съберат. Абсолютно вярно, след като си получил глоба, твое задължение да я платиш. Няма какво да те търсят. Въвежда се по-нисък праг на допустимата концентрация на алкохол в кръвта на водачите, както и за наказанията за тях. От 0,2 до 0,7 промила ще се наказва с отнемане на книжката за срок до половин година, а над това за една година. Отново завишаване на наказанията, които пак не съм сигурен, че работят. Неизбежността им. И сега имаме достатъчно варианти да накажем тези шофьори. Ако го правим по-строго, не знам дали това е пътя. Тези предложения са дадени и ще бъдат гледани в парламента. Според мен, тъй като предстои гледането и на застрахователния кодекс на второ четене, ще бъде чудесна идея да вкарат още едно. А именно,
тези шофьори, които имат поредица от наказания, които са лоши шофьори, да плащат повече на застрахователите. Да ти се вдигне премията, да ти е по-скъпа за страховката, ако си лош шофьор. Има на съвсем ясна логика. Този, който не умее да кара, създава повече рискове, вероятно и застрахователят ще трябва да покрива повече щети. Нека такъв човек плаща повече. Такова бъркане в джоба на лошите шофьори също ще ги дисциплинира. А застрахователите са частни компании. Те ще го прилагат много бързо и успешно. Те няма да се колебаят там. Няма да има ненамерен, неразбрал, непроверил. И така е в доста държави. Лошите шофьори плащат повече за страховки, а не можеш да не застраховаш автомобила си. В един момент пред тебе се появява простичък въпрос. Дали да продължа да карам като идиот или да бъда малко по-възпитан и да плащам по-малко. Това е пътя. Икономически интерес, обвързване на шофирането с пряка, директна връзка с финансите на самия шофьор, с наказанието, което ще излезат от неговия джоб. И като застрахователи, и като наказание от КАТ, мисля, че така ще постигнем, което другите държави постигат отдавна. Повече ред и спазване на правилата на пътя. Това беше коментара за днес. След малко тук ще влезе Желю Бойчев. Знаете, че БСП също участва в тази кампания, макар че, както казах, много-много не разбираме повечето теми и въпрос са някакви смешки и закачки. Дали Волен Сидеров се е напил за пореден път, дали кмета в кандидат във Варна бил се напил преди години. Да сте чули дискусии за това колко пари има в града, или какви инвестиции идват, или как живеем по-спокойно. Политиките ги забравихме отдавна. Минахме в лични шиги. След секунди, Желю Бойчев. Желю Бойчев е тук, бил е 3 мандата общински съветник, ръководя групата на БСП в съвета. Запозна сте с градската политика. Добър вечер. Добър вечер. Вашият съпартият Симов беше гост предаването преди няколко броя и се хванахме на бас, че този кандидат на БСП ще вземе повече гласове от всичките други досега. Той така твърдеше. Готов ли сте да подкрепите такъв бас? За професор Мирчев говорим. Ами да се сравняват, не знам дали коректно да сравняват едни избори с други избори. Всеки ще се получат. Давам пример. Елементарен пример. Предходните местни избори съвпаднаха заедно с президентските. Имаше доста по-голяма избирателна активност. Така че. Сега ще е по-низко, но като проценти. Ами, като проценти, аз очаквате ли добър резултат? Разбира се, очаквам добър резултат. Очаквам на тези избори БСП да покаже, че излиза от това състояние, в което. Да го кажем така, ще бъдете ли втората сила в София? Не, за това няма никакви съмнения. Категоричен сте. А това съм абсолютно категоричен. Няма как БСП да бъде изместена. Ами, вижте, няма как да бъде изместена БСП, но БСП не е политическата сила, която се удовлетворява с второто място. Ние бихме искали да направим една битка с госпожа Фандъкова на балотаж. На балотаж е ясно да покажем, че София може да бъде друга, София може да бъде различна. Ясно да. Ще го питам точно това, макар че тази твърде. От 25 години сте имали кмет, никога не сте печелили София тук. Винаги имате загуби. Така. Не знам си в тази кондиция, която сте, дали може да си го позволите, но сте прав, че няма разговор за политики. Готови ли сте да излезете по съдържание срещу ГЕРБ, да ги критикувате за политиката? Това е центъра и това е стремежа, нашия стремеж от не само в рамките на активната призвана кампания. Започнахме тази кампания в градската организация месеци преди това, още от началото на годината, като другото лице на София. Поне това, което така накара да се чувстваме удовлетворени, че в момента виждам в риториката, в говоренето на всички кандидати от госпожа Фандъкова, дори онзи ден вече и видях и господин Лилков да говори по този начин, това, което започнахме за лъскавия център, центъра на жълтите пафета, периферията, тези разлики, малките улички, кварталите. На какво това, залагате в тази кампания тогава? Средствата, целият модел, така децентрализация на права и на отговорност. И всичко това виждам вече, че се говори и това влезна в така всички политически партии го наложиха, което не удовлетворява от гледна точка на това, че явно сме нацелили правилно проблемите. Кажете ми, какво ви различава? Какъв е вашия подход към тези проблеми, които описват? И се надявам до края на кампанията наистина да влезем в директния сблъсък с нашите опоненти от ГЕРБ, тъй като ние имаме. До сега бягат ли? Коренно. Ами, формата на кампанията е такъв, че някак си не успяваме наистина да предложим на избирателя тази алтернативност, която носят двете политики. Дайте трите конкретни неща. Ами диаметрално противоположни разбирания имаме за начина, по който трябва да така отговорностите на местната власт трябва да бъдат изпълнявани. Ние случайно ние говорим за смяна на модела на управление. Ако искате
Искам да ми кажете, топлофикация как център, как асфалтиране, аз ви давам най-елементарния пример, който всеки жител на столицата може да направи, излизайки от къщи. Той стъпва на улицата. И подземната инфраструктура на концесия, Софийска вода. Поддържането на уличното платно, София е разделена като тортички на 6 зони, всяка за всяка година се наливат пари на отделни дружества. Ако погледне нагоре, вижда уличната лампа, дадена на частна фирма, също на управление. Ако отиде до първото кръстовище, вижда светофарните уредби. Частна фирма също експлоатира тях. Това да е ако, лошо, ако ги управляват добре. Ако отиде до градинката, озеленяване, пак частни фирми. Общината е абдикирала от всичките си дейности. Ако погледни кофата си за буклук, сметосъбиране, сметоизвозване, също възложено на такъв частни. Може ние би искаме за нов пари. Модел на управление и нов модел на развитие на общинската икономика и общинската собственост. Какъв? Дайте, общината не може да бяга от тези си отговорности. И една лява политика именно е носител на такъв тип разбиране. Не може в комуналните дейности, които са пряк ангажимент на общината, общината да ги делегира на други. И какво да прави кмета? Избирате кмета и кажеш, ама аз отидах на проверка, наложи глоба. Тя трябва да присъства или да се изпълняват общински дружества, или общински дружества да... Лоша общината... опит има с общинските дружества. През тези години в София историята е много тяпост. Аз не говоря за такъв модел на управление, но така ти може да носиш отговорност като кмет, да предоставиш едно ниво на услуга и то на определена цена. Защото, съжалявам, но в момента правим една статистика, която никак не е благоприятна. Кажете за София. Ви. На единица жител имахме една среща с спортните клубове за начина, по който се финансира така масовата спортна дейност в София. 1,5 милиона бюджет. Дори една Варна, която така доста критикуваме като управление, има 5 милиона при 3 пъти по-малко население. Ако сложим 97 милиона за дейности по чистота в София, във Варна ще видим, че те са около 15 милиона на година. Разбирате, на единица жител с пъти по-високи показатели. Вие критикувате Бойко Борисов, че дава пари за спорт и за зали, все пак критикувате, че не дава фандукова. Аз казвам съпоставката. Нали, трябва да изследваме жизнените стандарти, които има един жител в столицата и дори съпоставимо с други населени места. Какво друго ни различава? Искаме да сложим, ето сега идвам от една среща с представители на бизнеса, имахме в район Лозенец. Искаме една активна политика на общината. Софийска община облагодетелства. На 35% брутен продукт се формира тук. Няма безработица. Така е, богата община. И никакви усилия за привличане на инвестиции. Никакви така... Колко са инвестициите за този мандат последни? Активност. Имате ли данни? Активност. Специално за София нямам това, но те инвестициите са прекалено скромни в България последните години, така че не бих посъветвал никой да се хвали с тях. Но имаме примера на много общини в България, които изградиха сериозни логистични центрове, които успяха да привлекат инвестиции с общински политики и било по насърчаване с данъчната политика и местната политика, която водят било съответно административни технически услуги. И ние бихме искали да видим една много по-активна община също в тази посока и бихме искали да видим една много по-социално ангажирана и активна кажете община. Ми накрая, това е столицата без собствена жилищна политика. Това е единствената столица в Европа, която не строи жилища. Няма собствена жилищна политика. И ако съпоставите София с примера Виена, нали, най-добрият като стандарт, където между от всичките тези услуги, които казахте, комунални, от топлофикацията до транспорта, до всичко друго е общинско и с образованието и се вижда, че там, където общината не достига средства с публично-частни партньорства и модел на работа. Сме го пробвали това и може би не работи. Ами, ни предлагаме един друг модел на управление, един модел на управление, пряко ангажиран с проблемите на хората и даваш така отчет пред тях и прозрачно. На финала, кажете ми, притеснявате ли се от другите опоненти на Фандъкова? Състезавате ли се с тях? Трайчо Трайков води листата на реформа. Вили Люков няма да стане кмет, очевидно, но Трайчо Трайков ще бъде съветник, което малко на мен ми изглежда фалшиво. Крият се зад имена други хора, но това е друга тема. Трайчо Трайков. Не, вижте, ние имаме опонент и опонента ни е ГЕРБ. Всичко друго са производни на ГЕРБ. Те управляват заедно с ГЕРБ в парламента и така, са носители на мнозинството, което подкрепя това правителство. И е носител на тази политика. Единствената алтернатива и в парламента, единствената възможна политическа алтернатива е БСП. И аз се надявам, че българските избиратели ще оценят това, че ние сме последователни в рамките на този мандат, устояване си на тези позиции и не влезнахме в нито една от тези договорки. Това, което за съжаление на тези партии ще направи и ще изиграе лоша шега. Имаше много интересен анализ за онзи ден. Кой открадна политиката? И затова ми се иска до края на кампанията наистина да може да предложим на всички избиратели изложим нашите виждания и да стане сблъсък на идеи на политики. Надявам се да го видим, защото наистина това отсъства от тази кампания. Благодаря ви за участието. Ние продължаваме с още кандидати по тези местни избори. Този път в Пловдив. След малко.
купуването и продаването на гласове е престъпление. Архитект Илко Димитров Николов е тук. Добър вечер, казвам. Здравейте в Пловдив, като че има, като че ли става кампания. В София е доста по-вяло. Пловдив бях, има плакати, билбордове. Как върви битката? В Пловдив има сериозна кампания, в Пловдив има сериозни кандидати и за кметския пост, и за общинския съвет. Много сериозна битка е, въпреки че нашата кампания е малко по-сложена по друг начин. За нас това не е битка, за нас това е едно състезание и сме го декларирали навсякъде. И сме го казвали и го демонстрираме. За нас това е състезание на управленски идеи. Защо е толкова силен интерес е там към местната власт в Пловдив? Пловдив винаги е бил пробен камък на всякакви политики, на всякакви управленски решения. Това е от години насам. Пловдив беше една от сините крепости на времето. Беше, аз да. Без да съм партиен член, съм дясно ориентиран човек и така с известна тъга и съжаление си спомням тези хубави сини години. Сега нещата се промениха малко. Палитрата е доста пъстра. Наистина са много кандидати, въпреки че зависимо от различните гледни точки. На какво залагате вие? Вие правите една експертна коалиция, бизнес коалиция, която твърдите, че е различна от останалите. Защо? Смятаме, че е различна, защото предлагаме нова формула на успех. Може би думата формула не е подходяща. Предлагаме принципите, които могат да, според нас, да решат проблемите на града и да доведат до неговото още по-сериозно развитие. Това са три основни фактора, три основни принципа. Експертност, бизнес и просперитет. Тотев би казал, че бизнес привлича, Пловдив се развива, не лошо управлението. Сега ще е кмет, който е кандидат. Така е, да. Сравнение може би с други общини. Пловдив е една много динамично развиваща община и това го демонстрира последните 4 години. Аз и в момента съм действащ председател на общинския съвет и това мога да го декларирам, защото съм участвал в немалка част. Но какво не достига, и ви накара да се кандидатирате? Проблем е с малки и средния бизнес. Всъщност той не е само проблем на общината, той е проблем и в държавата, но специално в Пловдив малки и средния бизнес последните години беше подценен, беше ощетен. Той и без това е ощетен от кризата. Така че ние искаме основно това да засилим. Искаме да засилим. Какво предлагате за малки и средния бизнес? Какво бихте направили? Което Тотев не прави. Да, малки и средния бизнес трябва да бъде уважаван, трябва да бъде толериран, трябва да му се помага. Преди време беше модерна фразата, че бизнесът не иска да му се помага, бизнесът иска само да не му се пречи. Оказва се, че това не е достатъчно. Има редица елементи, които от градско управление, от решенията, които се взимат, които наистина пречат за едно добро развитие на бизнеса. Има така наречените местни данъци и такси са една форма на скрито ощетяване на бизнеса. Пловдив високи ли сте? В Пловдив не са много по-високи от средното за страната. В смисъл не са много по-високи от сравнение с София или с Бургас или с Варна. Но има, например, една такса смет, която драстично може да бъде намалена, понеже не е тайна. Методиката за изчисляване е такава, но и с решение на общински съвет, такса смет за бизнеса може да бъде намалена драстично. Това е нещо, което подлежи на изчисление, това е нещо, което подлежи на анализ. Таксата, за разлика от данъците, таксата трябва да бъде справедливо плащане, трябва да бъде справедлив еквивалент на услугата, която се потребява. Да. Това е разликата, че в момента тази такса не е справедлива и ние имаме намерение да я коригираме. Какви са другите предложения? Това, което липсва към момента... Не виждам европейски проекти в Пловдив. Гледам Бургаска остава, гледам на другите места. В Пловдив не ги забелязвам. Не може да се каже, че липсват. Беха много забавени. В предишното всъщност има един мегапроект, който остана. Това е големия проект за водния цикъл. По абсолютно обективни причини той беше замразен. Сега след тези избори ще бъде възстановен. Там ставаше въпрос за средства от порядъка на над 100 милиона лева, което е половината от градски бюджет. За какво са тези пари? Тези пари, водни цикъл, водни проекти, това е за инфраструктурна, за водопровод и канализация, за обходен колектор и за пречиствателна станция. Тоест едни сериозни инфраструктурни проекти, които са абсолютно необходими. Но пак казвам, те не може да се счита за някаква сериозна грешка, защото по обективни причини този проект не може да бъде реализиран.
гледам това, което става в Пловдив. По принцип, кампанията и на този финансиране на Пловдив като цяло на ГЕРБ, откриване на спортни зали, кръстовища, улици. Това ли е най-важното за един град? Вие казвате, че е по-важно бизнеса да се развива. За един град важното е да бъде обезпечено осигурено на неговото благосостояние, хората да бъдат спокойни и сигурни, хората да бъдат уверени в това, което се случва и да знае, че, това, че тази общинска политика, която, за съжаление, в нашите градове е свързана с държавната, че тази общинска политика ще им донесе по-високи доходи, по-високи заплати. И заето си това е работа. Това е което искаме да направим. Има механизъм, с който това нещо може да се случи с развитие на този малък и среден бизнес. Има доста елементи, които могат да бъдат Дайте конкретни примери. Какви? Споменах за данъците и таксите. Има, да, това е един от елементите, едно от нещо, което би помогнало на бизнеса. Силата в ръцете на местната власт, да, може да ги промени. В ръцете до голяма степен на местната власт, при една правилна политика, те могат да генерират смисъл едно намаление или едно оптимизиране, би могло да доведе до повишаване качеството и обема на предлаганите услуги, откъдето... Друго, което задължително... Значи, финансирането на една община идва по две направления. Едното е по линия на държавни субсидии, или ади то не е правилно да се каже държавни субсидии, защото реално Пловдив, община Пловдив генерира около 2,7 милиарда лева брутен вътрешен продукт. А това, което се връща от държавата към общината, е в размер на около 100 милиона. 100 милиона са половина от годишния бюджет, което явно тази диспропорция така, крайне недостатъчно. Така и с община Козлодуй, като генерира огромни неща, САЕЦ пък получава стотинки. С всички общини, но това е една друга тема за преразпределението на благата в България. Децентрализация, аз ви подкрепям. Би трябвало да остават тези пари по места, а не държавата да ги харчи. Има още няколко такси, които могат да бъдат. Значи, от една страна говорим за намаляване на данъчната тежест и на таксите, които плаща бизнеса, за да може все пак той да си стъпи на краката. Таксите от друга страна. Може да облегчите обслужването в общината, може да облегчите разрешителните режими, да направите мълчаливото съгласие. Принципа на едно гише. Да облегчите бизнеса в Пловдив. Да, темите с електронната община, темите с административното обслужване. Това са едни така теми, които се дъвчат от години насам. Какво предлагате вие за тях? Това, което предлага всички. Категорично, драстично, рязко да бъде увеличено качеството на административните услуги, което може да стане... Казвате, че при вас може да стане, при опонентите ви не? Защо смятате, че вие сте по-специализирани, по-подготвени да го направите? Защото аз започнах с темата, един от стълбовете на програмата ни е експертност. Решенията, които след това би трябвало да станат управленски предложенията, които след това трябва да станат управленски решения, трябва да се генерират, трябва да се създават, трябва да се предлагат от експерти, можещи, знаещи, които са участвали, които са работили в бизнеса. И вие сте събрали такива в листата? Ние от една страна сме събрали такива в листата, от друга страна ние самите, аз самия представлявам, за разлика, понеже ми питахте каква е разликата между нашата концепция или нашата визия, да, и тази на опонентите, голямата разлика между нас и останалите е, че те, другите кандидати, другите нашите опоненти, те започват, те разговарят с бизнеса, докато ние имаме претенции, че ние говорим от името на бизнеса. В нашата коалиция, в нашата местна коалиция, която се състои от партия Новото време и от партия Синьо единство, фигурира или тази коалиция е подпомагана и действа съвместно с една неправителствена структура. Това е бизнес експертния съвет. В тази наша структура членуват около 40 пловдивски фирми, представители на малки и средни бизнеси. Което не е никак малко. За това, като численост не сме кой знае колко велики, някъде около 4000 души са служителите, работници в тези фирми. Но това ми дава основание да говоря, че нали, да говоря от името на този бизнес, познавайки проблемите, знайки възможностите, mm-hmm, знайки начините за решаване. Очаквате ли компромати и хвърляне на кал в кампанията? Вече сме почти към края. Да, това е неминуемо. В България тези неща се случват непрекъснато. Даже не знам дали на хората не би трябвало вече да им прави впечатление, защото това явно е част от така стандартния български политически цирк, особено по време на избори. Но вие не нещо... гледам вашата кампания, вие не си го позволявате. Вие говорите много коректна и почтенна кампания. Ние се опитваме да разясняваме. Ние, пак казвам, ние се състезаваме, ние не налагаме, ние не искаме да спорим с нашите опоненти. Ние искаме да изведем Пловдив. Има един много хубав слоган, всъщност слоган на нашата кампания. Аз обичам Пловдив, така че от това по-силно послание не виждам коя друга политическа формация може да
да излъчи такова послание. И пак казвам, трите ни основни пункта, това са експертност, бизнес и просперитет. Просперитета в резултат на първите два фактора, на постигнат на първите две цели. Просперитета... Ще ви трябват и кадри за този просперитет. Ще трябва да задължите младите хора в Пловдив да осигурите добро образование в университета. Ще трябва да се обърнете към тези, които идват след вас. Какво правите за тях? Какво предлагате? Един от елементите на нашата кампания и на нашето участие в тези избори е, може да прозвучи изключително смело или за някой даже обидно, е интеграция на, на етнически групи. В нашата листа е като кандидат за общински съветник, а включително и като кандидат за кмет на район, един турчин, който живее в този етнически квартал. Той живее още в Тулипанове, една от най-големите ромски махали в... Това дали е турчин, българ или арменец, няма никакво значение според мен. Има значение, защото той е израснал там, той познава проблемите на тази, на това общество, на тези махали, на тези Нападат ли ви заради такива кандидатури? Индиректно да, не е приятно, разбира се, но за нас това е решението. Това е начинът да интегрираме тези хора, защото това е един успял човек, който се е издигнал, той е образован, той е интелигентен, той увлича хората около себе си. Това е начинът да покажем, че тази интеграция е възможна. Така че по отношение на образование на интегриране на общности. А по отношение на младите? Младите, които бягат в София, бягат навън, Пловдив, как всички други градове, е засегнат от това. Има известна слина в тунела, защото последната година... Гледах последните статистики, да. Има ръст на IT сектора, т.е. хората започват да се връщат, започват да остават. Трудно е, много е трудно. Колкото и да е парадоксално, от една страна има огромна безработица сред младите хора. От друга страна бизнес има изключително вопиеща нужда от кадри, от квалифицирани кадри. И става едно разминаване, защото тези млади хора, които завършват все пак някакви учебни заведения, нямат нужната квалификация. Тоест връзката между практиката и практическата реализация, между учебната практика и реализацията. Какво може да направите вие в общината? Е изключително скъсана. Много неща могат да се направят в образователната система. Работа с общинския инспекторат по образование, участие на... т.е. сближаване, връщане, това, което се прави по цял свят, участие на фирмите, на бизнес-обектите, пряко в обучението. Те могат да си заявяват теми, могат да заявяват направления, по които искат да излизат подготвени кадри. Така че за това цялата кампания ни се върти около бизнеса, около малки и средни бизнес. Това е същината и това е ядрото на развитието. Напълно съм съгласен. Това е гръбнака на нашата икономика. Такива са фирмите в страната. Ние големи нямаме. Големи имаме, но те са продукт на други схеми и те не са тема на един местни избор. Тези големи не дават колко са общо натите в големите. Една децата от всичките, които ги нямат малките. Вие казвате, че ще го направите. Добре, сега ако трябва да се обърнете към избирателите на Пловдив, с какво ще ги призовете? И с това да завършим. Много е лесно моето обращение. Аз го споменах преди малко. Слогана на нашата кампания е «Аз обичам Пловдив». Обръщам се към избирателите от нашата община. Ако го обичате и вие, гласувайте с бюлетина номер 15 на местна коалиция Пловдив утре за кмет, за общински съветници и за кметове на райони. Това е едно послание, което с удоволствие мога да правя. Чудесно, кажете една прогноза. Какво очаквате на 25-ти? По отношение на нашата коалиция очакваме да вкараме немалък брой общински съветници. Кметското место е винаги... Балотаж предвиждате ли? Балотаж в Пловдив ще има, да. Ще има. Балотаж ще има. Чудесно, ще го проверим буквално след дни. Дали е така? Това беше предаването ни за днес. Не сменяйте канала. Мая започва след малко. Купуването и продаването на гласове е престъпление.